Здравейте хора, аз съм Денис, а това е мен. Здравейте. Как да го кажа, не сме се виждали от един месец, долу ще стане вече. Бяхме обещали видео. Ето го, забавихме се с един месец, но ето го видеото. Нямате забележки, знаем го, защото ние спазваме нашия график. Очевидно, щом има видео. Затова лайкнете, харесайте видеото, абонирайте се за канала, защото е задължително, нали така име? Да. Да, който кликне на това видео, трябва да се абонира. И сега, ако ни псувате в коментарите, ние няма да направим нищо, освен да ви изтрим коментара. И затова предлагам да започваме. Да започваме. И на мапа, на картата, нека да не използваме тези англикизми, тези чужди думи. Абе, да му е бал убийца, бе, пак на мен това. Моля, без вулгарни думички. Абе, знаеш... И без подобно държание, моля, защото е... Абе, знаеш колко ме пука, бе, виж, пак ма лантапва. О, не. Убийца е някакъв с това шапка, мъчика, нещо такова. Мъчика. С Тесла. Тесла. Сети ли се? Той кемпи, бе! Да, бе. Не, бе, да, кемпи тука. Не идвай. Не, махни се. Избяга. Не! Excuse me. 50 на 50 съм. Да избягам, бе. Чакай! Не! Окей, аз се тръгвам тогава, защото... Three days later. Не, бе, бяга, бе! Идва! Къде знаеш, че идва? Горе, виждаш ли го? Трябва да хилна. Видя ли? Не мога да хилна. Не можеш! Не, да, знам, че не можеш. Тогава дай да си правя генератора. Циганския убиец. Айде. Що не спаси? Къде излизам? Откъде излизам? Чакай, бе. Чакай, Аз що бях идва? долу. Муха без глава, аз скарвам после. Малко тъй. Чакай, с кой копче беше? Аз бях. Ага, това. Честно да си кажа, ако не се бях крил като мишка, чака съм умел вече. Бат, много бяга то се! Не го води към мен. Правя генератор. Абе, да му е бо, много бяга, бе! Ай! Идва при тебе. Долу. Да. Избяга. Махна се. При мене ли? Не, махна се от мазето. Ай, те уме. Взе. Да, съм умрях. Като отгоре... Айде... Не умрява. Ходи я спаси, че това е последната купа. Другия път умря. Да, бе. Аз съм до нея. Айде, долата падна. Бяги. Айде. Доста пъсна. Лечи си. Абе, много тъпа, бе. Айде, та съм, да.
Не помня. Аз тогава отивам за този генератор. И е много близо! Да, чао. Цигани. Какъв си ти? Той има някакъв... Ого, той до мен! Да, до тебе. А, този ли убиеца? Не го познавам. Има гейски флаг, ужас. Да. Те не избяга, идва. Махай се! Заповядвам ти да се махне! Заповядвам ти да се махне! Заповядвам! Бягай! Еме! Денис. Някой от Аз ското да стане умря. да! Опитвай да се спасиш. Браво е! За малко. За малко ще да се спася. Тука! Так минут! Батко, най-гадно от нас е. Ай, всеки умря, ама ти умря най-гадно от нас. Убей се къде ме, чувам го. И аз. Зад мене. Тос, с маската, с ножа. Легион. Какъв легион е? Госта. Същия. Пасих се. Да малко. Той може да кляка между другото. Да, знам. Аз ще покажа нарочно ти ела и освободи. Избяга. Пак идва при вас. Аз тут отдалече ви помагам и оправим генератор. И аз тук оправим един генератор, но много близо до мене са. Да, проблем. Май е също. Не е същата. Аз се показах, ама то човек... Да, също ще да. Или тебе е почти да знае. Аз си дадох живота заради тая. И пак умря. Фак. Денис, ще би си живота за нея. Не. Тя ще бъде. Най-накрая се оправих този генератор.
Той му остава да живее. Ко? Той му остава да Добър живее. убиец. И сега идва за мен. Но няма да оставя мене да живее. Не знам къде е. Ами той има. Аз съм до тебе, бе. Пукна ме. Даже двамата. Човека Даже е добър двамата между сме. другото. Не е толкова зле. Не съм добър, като добър Идва за играеш. вас. А, Да, не, да, идва. знам. Кемпи ма. Да, виждам го. Аз хубаво го виждам, ама Отиде в аз лабиринта. гласа дали Не, виждам. върна се. Лапе! Не е било толкова. Като... Това. Аз май отидех. Ко? Денис, аз умрях. И аз. Не съм умрял. А това Чакай. се случи. Не! Споко, аз имах шилд за един път. А, вярно, трябва да я спася. Аз отидех. Аз забравих, че трябва да я спася тая. Поне останаха два генератора. Аз не мисля, че ще успеем. Идва. Добре, аз пак съм чул. Аз съм умрял пак. Един стогна плави, бе. Еми, то се беше видял. Абе, можеш да намериш капака. Окей. Да. Да. Ами много добре, това пъти му убиха по най-гадния начин. Винаги си ти. Да. Ами, добре хора, това ще е от нас. Не забравяйте да се абонирате, лайкнете, да се абонирате, да харесате видеото. Също споделете с приятели, ако имате, какво повече да кажа. Затова мисля, че чао от мен Чао, мен. и до нови срещи.